Събирането на дъждовна вода е страхотно решение, но много хора правят едни и същи грешки още в началото. В това видео ще ти покажа най-честите грешки, свързани с резервоари за дъждовна вода и как да ги избегнеш. Първата и най-честа грешка е изборът на твърде малък резервоар. След един по-силен дъжд, той веднага се пълни и останалата вода просто се губи. Ако вече ще събираш дъждовна вода, по-добре да имаш достатъчен обем, за да я съхраниш. Втората грешка е да се свърже резервоарът директно към водостока без филтър. Така в резервоара попадат листа, мръсоти и други замърсявания. Един прост филтър или отклонител решават този проблем и поддържат водата по-чиста. Третата грешка е поставянето на резервоара върху нестабилна основа. Когато резервоарът се напълни, той става много тежък. Затова е много важно той да бъде поставен винаги върху равна и стабилна повърхност, за да се избегне риск от накланяне. Четвърта важна грешка е липсата на преливник. Когато резервоарът се напълни, е много важно да има къде да отиде водата безопасно. Иначе може да прелее около къщата или в основата. Петата грешка е хората да мислят, че дъждовната вода е за пиене. Тя е отлична за поливане, миене и външни нужди, но не е предназначена за директна консумация. И последно, много хора започват да мислят за резервоар за дъждовна вода, чак когато дойде лятото и водата вече не достига. Най-доброто време за подготовка е преди сезона, когато все още можеш да събереш от пролетните дъждове. Ако избегнеш тези грешки, ще имаш работеща и удобна система за събиране на дъждовна вода. Ако се чудиш кой резервоар за дъждовна вода е подходящ за твоя двор или градина, може да се свържеш с нас за безплатна консултация. balkanenergy.bg